Как ще коментирате всъщност мерките, обявени вчера от Продължаваме промяната? Вие бяхте твърдо за подобен пред антиинфлационен план. Чакахте го дълго време. Безспорно, първа и положителна стъпка в тази посока. Но все още чакаме цялостната програма на правителството, защото вчера имах обещания към една част от българския бизнес. Определен набор от мерки, които надявам се, че ще дадат и добри резултати. Това, което все още ми липсва, първо, легитимността на тези решения, тъй като видяхте, че вчера един от лидерите вътре в коалицията много сериозно реагира за това, че решенията определено се взимат от кръг от хора, но не и от цялата коалиция. В това отношение много се надявам, че днес тежката си дума ще каже коалиционния съвет тази вечер, който се събира. На второ място, все още част от протестиращите българи не са удовлетворени. Също разчитам, че срещата с превозвачите ще даде своя положителен резултат. Но най-вече това, което очаквам, е поне средносрочната програма за управление на правителството, така че и след юни да знаем какво ще се случи. Мерките са добри, когато и да бъде взето решение за тях. Разбира се, можеше и по-рано. Аз съзнавам, че е трудно на правителство в момента в тази динамично сменяща се обстановка всеки ден. Можеше, разбира се, малко по-рано да бъде взето, но по-добре късно, колкото ни трябва. И ако може само да ви помолим да коментирате вчерашното социологическо проучване на Тренд, според което Възраждане, четвърта политическа сила, БСП, пада до пета. На вас как ви се струва това? Очаквайте изказването ми на конференцията. Мисля, че достатъчно много информация ще ви дам в тази посока. Благодаря.